трябва да разкажа тази история, за да ми олекне. Сега си изглеждам като човек, който се разхожда по улицата в София и може би никой не предполага дори, че съм от Кърджали. Даже не ме спират за лична карта и нищо. Обаче това не е първият път, в който съм в София. И сега ще разкажа за първият път, който отидах в София. Значи трябва да се върна назаде. Когато бяхме 14 години, беше модерно да се танцува брейк. И ние започнахме да танцуваме брейк и 2 години по-късно си казахме, вече сме достатъчно добри да отидем на състезание по брейк. Ние не бяхме, но ние сме от Кърджали. Откъде да знаем? Къде да знаем? Отиваме. 2 години са достатъчни, хората цял живот ние отиваме, сме готови. И сега ние отиваме на състезание, обаче ние сме на 16 години. Никой не знае какво значи да отидеш на състезание, особено в София. Никой не е бил в София. Ние сме били на зелено училище в Ямбол. Това е същото. Кърджали, Ямбол, планина, Баир, нищо не е различно. И ние отиваме състезанието се провежда. Клуба беше много сходен като микстейп. Изглеждаше като микстейп. И аз обаче отивам на състезание. Аз съм на 16 години, майка ми от провинцията. Аз отивам в София, в големия град. Не се знае какво ще се случи, разбирате ли? Трябва да сме подготвени. Така че аз влизам с сак. Разбирате, аз сак. Влизам с сак, защото не знаем за къде. Ние отиваме за няколко часа. Обаче аз имам 4 панталона в този сак. Един, ако е студено, един, ако е топло, един за танцуване и един за всеки случай. И аз това, което не знам, влизам в клуба и си мисля, ние отиваме на състезание, всички да отиват с плана раничка, с свежи прически и странни неща. Аз влизам с сак и не знам, че има яко охрана, която трябва да ти бърка в нещата. И аз в този сак не съм сигурен какво има в този сак. Предполагам какво има в този сак, но майка ми е сложила неща за всеки случай, защото не се знае какво може да стане. В София не знаеш къде отиваш и какво може да се наложи. И аз отивам до охраната. И охраната решава, че трябва да ми прибърка чантата, чантата е файн, чантата е окей, но стигаме до сака и аз това започна най-големия срам в живота ми. Просто най-големия срам. Първо, те ме виждат, че имам сак, което това за тях е what the fuck, който отива в клуб, който отива в микстейп с сак. Никой не отива в микстейп с сак. Аз отивам с сак. Отивам и аз заставам до охраната. Трябваше да бъда срам как всички фънки хора минават покрай мене, цветни, готини, яки мацки и аз така ми бъркат им вадят панталони и неща, но не съм спрял там. Какво вади охраната? 2 ролки тоалетна хартия. Защо 2? Не се знай. Една мога да изям, мога да имам разстройство до утре. Трябва да има 2, майка ми сложила 2, аз не знам. Но охраната трябва да изненада така вади ролки тоалетна хартия. Човека влиза в клуба, отива на състезание. И ако беше само тоалетната хартия, който от провинцията знае какво следва. Който от провинцията знае какво следва. Защото вие не знаете, вие сте от София, вие сте живели тук на НДК, хората са ви духали в пода за всичко е по-наред. Но аз съм до охраната и аз просто съм се свил на земята, докато ми бъдат туалетна хартия, айран и всичко. И стигаме до кулминацията. Коя е кулминацията? Кулминацията е кутия от сладолед пълна с баница! Влизам в микстейп с баница! Баница! Никога няма да забравя погледа на охраната, как да си вика, какво е това е към баница? И така ме гледа. Той е влезнал с баница. Ох, олекна им. Сега аз бях супер.